отиваме? Тайна. Не съм скачал в планината от години. Имам голяма изненада за теб, голяма. Имай ми доверие. Брой до 10. Галина! Галина, чуй ме. Трябва да се махнем от тук веднага. Какво? Няма да умреш, ако влезеш. Стори ми се, че видях едно дете. Дете! Христо! Аз си здраве. Умери ме. 7, 8, 9. Мисли за желание. Ти шумиш.